Спирам. Криеме ги, ма не искам и да говорим за това. Окей, няма да показвам, Аз няма да мога да говорим говоря за за това. каквото си искам. Ти няма да рекламираш. Едно е да Добре. говориш, друго е да рекламираш. Добре, няма. Няма да ми рекламираш козметики. Ташак, още повече тъпунгер, че на тебе не са ти платили за това. Ще е в тъпия педал. Хем не ти плащат, хем ги рекламираш тъпак. Защо? Защо си мислиш, че не ми плащат? Защото си Плащат? тъп. Затова няма инфлуенсъри в България заради такива като тебе тъпаци, грудник. Напротив, плащат ми. Маумник с маумника ти. Затова плащат с продукти, защото си е такъв лесно продажен. Ефтиняк. Ходи по цял ден, показва продукти, пък никой не го е поискал, никой не му е платил, никой не го е помолил даже. Добре, ти си много запознат. На кой си Това е плати на въпрос. тебе, бе? С 30 човека в лайва. Ти чуваш се какво говориш? Добре, че съм аз да те дигна на 100. Напротив, аз си ги имах и Не преди се това. съобразява с това, че идваш при мен. Аз съм с 1200 човека, ти си с 30 човека умрял плъх. Ще се съобразяваш. Добре. Няма да ми идваш да ми рекламираш ти тук козметики и да се правиш на инфлуенсър. Добре. Няма добре. Тук става вече въпрос за работа и за бизнес. Още повече, че стъпвам и аз в този бизнес скоро. Няма добре. Парцал. Няма да се съобразявай. Ето, няма. Добре, няма да рекламирам, ето. Всичко е спокойно. Рекламирай си Продукцията- твоя скучен лайв, като си с 30 човека, си ги показва, ако искаш целият си арсенал от козметики. Няма проблем. Джоана, Няма да благодаря. използваш моята трибуна, аз съм популярна личност, ти да идваш в моя лайв, да ми рекламираш твои някакви марки любими. Добре, ето виж, приключихме. Разбрахме се, приключихме. Аз не съм градил това име 20 години, за да се възползваш ти от него, ясно ли ти е? Добре. Окей. Да пак. Какво ха? Бедняк. Не бе, смея се Ето. тук на хората. Какво стана? Нещо стана там. Така, Джоана, благодаря, 5 човека. Имаме ли 5 рози? Тъпунгер, затова аз такъв скъсляк и живееш там при майка си наврян. В Арабена, благодаря ти. училище. Добре. Затова. Добре. Защото знаеш как да се продаваш. Аксиния Аз се Денкова, подаряваш. все още 2. Гопендър. Ма как ще бях в соцжилище? Ти чуваш ли се в соцжилище, вика живееш? Да, леглата ви са от чам като детски лагер, като ученически лагер на Петро Леглото Бърдо. си ми е дървено и си ми е чудесно. Ами да. Даже Детски по поръчка пердета правя, си. но вас си Летене благодаря. на една кука. Гледахме и там и в другия ви апартамент, дето е като пансион. Джоана, здравей, да, той е стар. Той беше на прабаба ми. Нормално. Колко куп си стар, той ти си миришъл на стари дрехи ми казаха, ама какво да направим? Всичко е по 3. Трипъл. Хората ми казаха, че Колко миришеш на магазин на дрехи на килограм. Безплатни монети, благодаря, всичко е по 3. Трипъл. Няма, ето кой му дава там тия безплатни монети, де чат-пат му дават нещо там да се дигне на 100 точки. Няма да рекламираш моя лайф. Казваш му и дебила пак показва. Голяма Добре, хвалба, ето че има виж, крем от 20 приключихме лева. темата. Голяма Разбрах, хвалба, че приключихме. имаш крем от 20 лева. Добре. Само, че никой няма да те послуша и никой няма да се окупи заради теб, като ти гледа Ани, от фото. Ти си антиреклама на тези продукти, защото си опъпчен винаги. Добре. В момента не съм Супер. откъпен, но нека да е винаги, добре. Маймун, Съм си казал. маймуна ти. Мони, Ще си благодаря. бека ушат. Ушат чи бек. Ти може да бъде само антиреклама на тия продукти. Пък за коса, изобщо продукт за коса не дей да казваш нито един. Защото тая клечкосана, мръсна, мазна, гадна коса. Не ми е мазна Изобщо косата. никой не иска да има. 92 Ма не ми е година. мазна. Прическа Не ми е мазна. 92 година. Не ми е Май- мазна. Не ми е мазна. Май, ужас. Даже в момента съм Мърголясала. самполипанел. Даже в момента съм Не самполипанел. знам за шампуан, пък аз ако съм фирма на шампуани, ма спомениш, директно ще те съдя, честно ти казвам. Или изобщо какъвто и да е продукт за коса. Добре, окей. Хапам си киселото млякче. Да, ето и аз имам. Да не кажеш, ето и аз. Балкан имам. Чак показвай марки. То така е, като те не знаят какво да са истински известни и не знаят какво да им дадат пари за реклама. Ма не бе, нека Мисля- си скажи неговото Вижте, знаете мнение. ли, сега ще мъкни парцал, мъкни, аз като говоря мъкни. Сега ще обясня хора какъв е проблема на те псевдоизвестни тело на бита,
Той иска да бъде, да, че имитатор е имитатор, това е така. Но сега ще обясня какъв е тяхният най-голям проблем на тези същества, които искат да бъдат цял живот известни, но нямат талант никакъв и не знаят как да бъдат известни. Тяхният основен проблем е, че те си въобразяват, че когато покажат тези рекламни продукти безплатно, някой ще ги потърси за реклама. Тъпите парчета не разбраха, че никой няма да ги потърси за платена реклама. Те не знаят какво е да бъдеш истински известен и хората да ти платят за да рекламираш продукт. И заради такива тъпи парчета като тях, не че не ни се обаждат, умните фирми ни се обаждат, но хората си хабят пари. Знаете ли какво ми казват големите фирми или фирми, с които аз съм работил? Ние сме наплашени от инфлуенсърите. Ние искаме да рекламираме повече по инфлуенсъри, заради такива като тоя. Защото си купуват последователи, купуват си лайкове в Инстаграм. Фирмата мисли, че този човек има някаква аудитория и гледаемост, рекламира един продукт и няма никакви покупки, никакви покупки нямат. Разбирате ли? Никаква продажба не генерират. Това ви казвам, плъх, не може да генерира никаква продажба на никакъв продукт. Нито на коса, нито на лице, нито за тяло, нито за дрехи. Нито една продажба не може да ви генерира. Само може да отблъсне хората от вашия бизнес. И ако вие отивате и давате, защото мен ми казват собственици на фирми, разбирате ли, ние отидохме до еди коя си, дадохме 2000 лева да рекламира еди какво си. И те засичат и казват, ние цяла седмица нямахме нито една продажба от тази инфлуенсърка. Въпросната инфлуенсърка е с 150 хиляди последователи. Разбирате ли? Заради такива като тоя. Защото те по цял ден показват някакви продукти и се правят, че някой им е платил, а де-факто никой не им е платил и те ги рекламират безплатно. Тапаците го правят единствено, защото си въобразяват, че като показват тия продукти, някой ще ги забележи и ще почне да им дава пари. Никога един ефтиняк не може да стане скъп. Разбери го това нещо. Продадеш ли се веднъж безплатно и ефтино, ти никога няма да бъдеш оценен по-високо. Скъпата стока може да стане по-ефтина, тя може да поевтине, но няма в маркетинга случай на нещо, което е стартирало ефтино и после му се е вдигнала цената. Няма такъв продукт. Тъпия буклук не разбира нищо от реклама и маркетинг. Нищо. Нищо. Стартираш ли с една цена, след години тя става по-малка, пада. Няма такова нещо. Не може със старта си ти да се обявиш ефтино или безплатно и да очакваш някой да ти плати. Веднъж като си безплатен и като ти научи, че си безплатен, никой няма да ти плати. Това е цялата работа. Това си имам и промокодове, така че аз всичко си го получавам и в кеш, и в продукти, така че за мен всичко съм си без разполагаш. Там и ще обеся за това перде. Обесима? Такъв кеш получаваш, то ти пише на челото колко струваш. Тая коса на клечката, прическата ралеж 95-та година. Добре, аз ти казвам, че на мен за тия неща ми плащат. Сега, както искаш. Ако искаш, провери, има и... Ама добре, като ти плащат, що имаш нужда да в моя лайв да ги показваш? Показвай си ги в твоя лайв с 30 човека. Що е да добре, ето разбрах. Виж, грешка е било, разбрах. Добре. Ма си разделяш нещата, аз съм тук в позицията си на тиктокър. Няма да си рекламираш неща, които на тебе ти дават и ти плащат в моя лайв. Добре, разбрах. И само да кажа на фирмите, ако изобщо имат такива будари, които са ти дали пари, че те са още по-големи будари да ти дават пари на тебе, след като виждат, че ти търсиш моето внимание и аудитория. Добре. Да дойдат при мен. Ама знаеш, що идват при тебе, защото ти го прави за два продукта. А пък аз им искам по 1500 лея на пост в Инстаграм. За това, Мишко. Абе искам. Искам. Искам им. Ама аз така решавам, твоите сторица никой не ги гледа и никой не те следи тебе, никой не те знае. Обаче не ме кеви, че ти идваш да използваш моята популярност, разбираш ли? Аз няма да продавам сторита по 1500 лева, за да идваш ти да ми ги пускаш безплатно тука. Умник. Добре, вече колко време ще дъвчем едно и също? Ами докато разбереш и не да ми го правиш на пук отново да ми показваш продукт, ми разбери, че не е окей, не е професионално това, което правиш. Дебилно такова същество. Добре, разбрахме. Това няма инфлуенсъри в България. Ето за това няма инфлуенсъри в България. Заради такива дето си продават газа безплатно.
Той Жоана, проститутката здравей. беше, ескортката Благодаря. беше, пак беше най-ефтиния. Едни продукти, сука, сега няма да го разправям пак. Вече половин час говорим за това. Ама не да смятам, намери че- си ги в твоя лайф пред твоята аудитория, която ти си спечелил, бе. Спечели си аудитория самичък. Ма аз я печеля сам. Еми, Както използвай си спечеля. спечелята аудитория, не моята. Видя тук, че имам 1300 човека днеска и веднага почна да вади продукти. Кръстинче, благодаря ти. Къръж голям е, печели той. Бе, печели, какво печели, нали го виждате? Смята колко километра са до Хаско за бензина. Теди Любомирова Биляна. Толкова печелише, нямаше да вика нямам пари да дойда до Хаско. Беше запазил час при Криси и изобщо не отиде. Аз имах пари, но нямах желание. Ми като няма желание, що си запазваш час? Бунак? Аз го отмених. Още на сутринта. Ма защо я ангажираш времето, бе? Педал грозен. Сега за това, дето си го направил, ще ядеш бой, обещавам ти. Обещавам Добре. ти. Айде, чакам и аз бой. Само Чакам тук призовки, някъде чакам такива бой, къцове чакам си си. хвърля ушата маймуно. Такива къцове ще те хвана за ушите и такива пердаши ще ти дам. Казвам. Чакам призовката, чакам всичко чакам. Никаква Бой, призовка призовка, няма, трябва- почти ми ще ядеш плесник, не призовка. Чакам. Аз се знаех, че така е направил Букука, бе. Чакам. Кръстинче, Той благодаря. знаете ли какво направи, за да ме скара мен и Криси, даже използва мен, аз да съм звънил на Криси, аз да съм му запазил част при Криси на козметик, аз му знам номерата на ефтиния педал, бе. То си е ясно, той е такъв прикрит гнусар. Ма няма да ги показвам пак. по Моята хиляда мръза пъти. си измисля всякакви неща, колата му била на ремонт, корема го боляло, не знам си какво, звъни и лъже. На същото време ето сега изплю камъчето, видяхте ли го колко струва? Нямал желание, затова не отишъл. Кристинче, така сте написала, как да ти го чета? Видяхте ли как си призна? Изплю Не, камъчето. пак няма да ги показвам пак, не. Нямал желание да отиде, затова не би отишъл. Ми като нямаш желание, що запазваш час, бе, злобар? Защото си мислех, че мога да отида, но... Що ти злобар? намерих по-добре. Що ти злобар да направиш мръсно, затова злобар гнусен. Ама защото да не ти казвам къде отидох. Че пак ще стане Изобщо не лошо. ме интересува къде си отишъл, аз виждам резултата, какъв е мазняк. Виж каква Добре. мазна кожа имаш. Добре. Все едно съм ти метнал една баница на муцуната и съм ме размазал в кръг. Добре, нека да е така. Власти с целия. Като парзал. Добре, нека да е така. Ти нали не лъщиш? Радвай се, че ти не лъщиш. Аз блестя, аз не лъщя, аз блестя. Добре. Тя и да не е менте тази тениска, тя 80 ля. Пък ментетата са по 30. Кой ме интересува ментели мое? Само че е $100. Се е грозна, се е грозна. Ми той Добре. умрял, ма. Той умрял, Карл Лагерфелд. Ти сега сети да го носиш. Те като умряха, тогава го проносиха. Като умря вече ти като Ами, падна ето и цената другата, му дето 20 имам. пъти. Ето и другата, дето имам. По марката можеш да разбереш. Не мога да разбера тая марка, не пише нищо. Това се нарича Ето лого, го не марка. логото, бе. Ето го логото, бе. Не знам, това магаря ли е, какво е? На Ралф Лорен е. Браво, Евала. Еваля. Какво ти Вярно? къде ти рекламираш? Винаги ти използвал тоя. Повече няма го пускам, аз ще го блокирам сега по време на лайфа, не мога, после ще го блокирам. Аз му казах. Като ще показва втори продукт, след като съм му направил забележка, ще иде блока дебилното, като е тъпо парче. Тъпи Значи хора, аз да това се е показвам. феминистка. Аз като ги обличам тия тениски, да се обличам само в бели тениски. Така като да не се вижда марка, така ли? Не ти говоря за тениските тапака, за кремовете, дето показваш и серум. Нали спрях, ето спрях, остави ги. Какво искаш сега от мен? Колко пъти съм ти казал и съм те предупреждавал, бе? Колко пъти, бе? Ето скрити съм. Няма ги, не показвам, не говорим за кремове. Приключи темата. То, вижте сега, знаете ли какъв е най-големият проблем? Че той даже сложи нещо марко, на него пак ще стои ефтино. Кенан, не знам вече какво да кажа, честно ти казвам.
ето аз, например, съм с един сет от магазин Пепко, който струва 30 лева. Долнище и горнище. И днеска получих 1000 комплимента за този сет. На мен стои като 2 милиона, разбирате ли? Аз като го сложа, това нещо на мен стои 2 милиона. А той е каквото и да му сложиш, Луи Витон няма кой да му купи тениска 2000 евро, да кажем, но и Карл и Маро, каквото и да сложа, му стои на него ефтино. Добре, нека. Той просто има ефтино поведение, ефтина прическа, ефтина муцуна, мека, месеста, селска муцуна и каквото и да сложи, все ще стои ефтино. Добре, нека. Аз съм с анцук от магазин Пепко. 30 лева. Но си го Да, със шапката здраве. е скъпа, шапката е малко по-скъпичка, шапката струва колкото 40 анцуга сигурно, обаче няма значение. Много е сладък, добре е отшит, страхотен е, много ми харесва. Теди Любомирова, мерси! Както И Кими блестя Кардашиан точно така, аз не лъщя като него, а блестя. Там е разликата. Той е мазен, а аз съм бляскав. Не, Ето пак няма повече да ги показвам, не. Няма да ги показваш, аз съм публична личност и съм работил за това име 20 години. Как ще показваш моя лайф и ще рекламираш ти продукти? Виж колко си ефтин, това е много ефтина Добре, проява. ето виж, като показа Анцука, се сетих за една реплика на Ким Кардашиан. Това е Седи много вътре ефтина пата, проява. седи в него Това е пата. много ефтина проява. Не можеш да ходиш в лайфове на известни личности и ти да рекламираш нещо, което е твое. Не можеш. Добре, разбрах. Приключихме, разбрах. Може да използваш. Използвач, хората казват, тук че си такъв използвач. Няма кой да се накефи на това. Добре. Той беше хранил едно момиче. Не, Венци, нека да не е с лошо, не дей. Не дей така, нека да не е с лошо. Той лазун, че иска май известност. Той иска известност, но лошото е, че вече от няколко години иска, пък не я получава. И ето виждате, че трябва да дойде в лайфа на някой истински известен, за да рекламира уж продукти, които на него са платили да рекламира. Като ти плащат на тебе, рекламираш по твоя лайф. Ами ако искаш и ти там на тая ангиста, мангиста, на бандиста, на който искаш, ходи си рекламирал тая продукти, си ги рекламирай. На някакъв друг неизвестен като тебе. Добре, разбрах. Найденова, благодаря ти, още 3 рози. Ки, благодаря ти, Мариански. Тиктокъри си рекламирайте помежду си колкото искате. Силвия, мерси. Мариански, мерси, още една роза. Да, извиняйте се, едно това се пусне с Николета Лозанова на лайв и в нейния лайв, където тя е инфлуенсър и продава по 5000 лева едното стори, аз го продавам между 1000 и 1500, ако е само едно стори за 24 часа. Да, той ще идва да ми рекламира в моя лайв продукти, на които на него са му платили. Извиняйте се, но окей. Дабъл. И то не е нито смешно, нито забавно това. Хора, всичко е по 2. Играем ли? Аз взем хранителен магазин и той да дойде да ми лепне на вратата реклама на Била. Сега, сори. Аз съм работил и с Николета Лозанова, между другото. Работил си. Работил с Николета. Чистач си биоеконом. Влез в хайлайтите на Николета Лозанова, имама. В нейния профил има на хайлайт. Влез и виж. Браво, какво си работил с нея? Чистач за нея. Изпраща ми продукти. Продукти. Добре. Да. Изпрати ми 2-3 лосиона, снимах ги за стори, за пост и така. То ще беше даже през 2020 година. Когато ми ги прати. Те затова имат по 5000 лева оборот на сайта на месец. Теди Любомирова, мерси. Силвия. Затова никой не ги купува, защото на тебе ги ти ги пращат. Много лош маркетинг имат, ако са ти пратили на тебе продукти. Да, пратиха ми и то даже няколко пъти ми пратиха. Браво. Това е положението. Само, че никой не ги е видял да ги рекламираш, защото никой не знае тук, че си ги рекламирал. Защото е било отдавна. Също знаеш какво се е получило, че вместо ти да рекламираш Николета Лозанова и NL Beauty, тя те е рекламирала много повече, като те е сложила на нейния профил. Напротив, искам да ти кажа, вижте какви бодали са от маркетинговия отдел на NL Beauty. Вместо те да бъдат рекламирани, те са рекламирали Лазун. Искам да ти кажа, че 10 000 човека тогава ми видяха сторито. 10 000 човека. Браво.
Да, доволен съм. Всички казват, че това, което съм казал е точно така. Вместо ти да ги рекламираш, те сте рекламирали теб. Ето казват хората, че това е абсолютна истина. Казват, че не го намират този хайлайт. Мама ме спонсорира с спагети. Може би е платен. Какво казва тук, че не ти чух? Някой се избазика, мама вика ме спонсорира с спагети за смях. Това по какъв повод, че не разбрах, защото ние говорим за съвсем други неща. Я питай той на кой прави реклами. Не ми е... Може ли да ми снима? Може ли да ми снимаш това, който ми написа мама ме спонсорира с спагети, кой е? Вафлата. Снимай ми само профила ми снимай. Ето, снимай го. Той е на пакет макарони, ще щастливо. Да, Румяна, така е. Ами така е, сега има някои майки купуват на децата си наркотици. По-добре други майки да купуват спагети. Чакай. Тук мърдам с писалката нещо. Знаете ли, че има майки, дето купуват на децата си наркотици? Това знаете ли го? Аз лично не съм го видял. Знаете какви майки са това? Може ли те питам един въпрос, ако е удобно? Що за тъп въпрос? Просто питам, ако е удобно. На това модераторите ме заглушиха ми. Здраве, деса. Нали си тук? В този формат TikTok е доста излишно да питате, може ли да питам един въпрос. Наживо, ако сме, имаме личен контакт, да, ще бъде страхотно. Ще бъде страхотно да питате нещо подобно. Но сега тук в TikTok да питате, може ли да е удобно ли ще бъде да ви питам един въпрос. Нямам бръчка все още на лицето никъде. Мен не ме е ясно, аз съм с най-качествения екран на пазара. Как никъде не виждам бръчки, пък вие сте с някакви тамагочета, някакви замазани екрани, ме виждате мен с бръчки. Къде виждате тези бръчки, не знам. Това, ако говорите за това тук, това е сянка от шапката ми. Не знам за какви бръчки ми говорите. И аз съм с Samsung. Не дей да обиждаш марката телефони също. С Samsung съм. Винце, здравей. Да, няма някаква базова серия. Някаква посредствена пак серия, като марките, които носиш, като козметиката, която ползваш. Напротив, не е посредствена серия. От серията Galaxy. През това благодаря още 3 рози. Силно се съмнявам. Серията Galaxy, ма какво iPhone, аз пък iPhone. Galaxy S6, 7 ли нещо такова ли си, с какво си? A52S. 3 розички още. Как A52 ще е серията Galaxy, ма умник. Samsung Galaxy A52S се води телефона. Аз нали това казах, че си от някой от нискобюджетните, защото си супер замазан. Сега да ви кажа ли какъв е тук филма на този умник? Просто телефона му е от А серията, която е супер мега смут замазана и той говори за фука, че няма смут, а то самия телефон на камерата му е мега смутната. Напак не е мега смутната. Пак си тъп. Ама хора, да го поздравя, защото той поне е направил нещо умно. Купил се ефтин телефон, който да го смутва с ефтина камера, докато вие си купувате последния модел телефони и като се смутнете, като се пуснете на лайв, ставате като с телефон от преди 7-8 години. Вижте тая златина. Купила си iPhone 14 Pro, пък като си сложила филтрите и станала на iPhone 10. Ушата я замръзна нещо. Шибек, Силвия, поне е направил нещо умно. Купил си ефтин телефон с ефтина камера и така става по-красив без да се замазва. Твоя, твоя. А52 прегря. iPhone A52 прегря изгасна. Overheated. It's overheated.
52 прегра изключи. Ушан, какво ще ми показваш, бе, Ушан? На този Исках да фон още покажа- повече ти стръгват ушите. Ушите ти Исках стръгват да така. покажа Махай една този фон. снимка. Ушане. Исках да покажа една снимка. Сега ще я намеря и ще покажа. Ето. Ушане, покажи я. Ето, това е снимка. Това е снимка, която съм снимал с А52S. Ето, сега ще я покажа. Ето е. Смятам, че е доста добро качество. О, Това е с не, много 64 ярд. мегапиксела. Много ярд. Страхотно е. Това е с 64 мегапиксела. Колко пиксела? 64 мегапиксела. Браво, страхотен си. Страхотно качество на телефона. Сега разбирам защо си без смут, защото то самата камера смутва на 90%. Ясно. Напротив, не смутва изобщо. Не смутва, не. Как да не, това е ефтината серия Samsung, всичките им камери са замазани, как? Всички го знаят Моята това. не смутва. Моята не смутва. Той си взел такъв телефон и се хвали, че няма смут, а тя камерата му смутва яко. Аз лично на този телефон нямам смут. Така. Ама пак по-умно, отколкото другите тук тиктокъри купуват си iPhone 14 Pro, а пък като си сложат смута и става като iPhone 10. Пак по-умно е направил той. Има логика наистина. Така че хора, купете си, даже ако може да намерите някъде Samsung 6, Samsung 6Edge, там те 7 и пускайте тук, ще сте още по-хубави в TikTok. И правете То така, няма да тук става за лайкове, но си ги купувайте. и правете така, нямам смут, нямам мут. Се пугайте, че сте красавци. Ами хубаво дете, като спрат да ти отварят приложенията, да ти за какво ще правиш? С този слаб процесор, с тази слаба видеокарта, Напротив, малко RAM. напротив, Вика напротив. от те серията, вика, от Galaxy Никога- серията, вика. Никога до сега не ми нищо не Виждам съм. телефона, това такова грозно Galaxy така да снима, няма такова замазано. Той вика А52. Смятайте. Не ми ето го, снима си, даже много добре се снима. Адриански, благодаря. Супер още замазан 3 се, предната ти камера е за коша. Добре, И си добре. като телефон от преди 15 години се виждаш. Окей, Жа- добре. Добре. Ми какво добре, нали те виждаме? Виж колко плоско изглежда, цялото ти лице е плоско. Нека. Лайт балансът ти, тотално погрешен ти е лайт баланса. Това е толкова ефтина камера и толкова плоско изглеждаш. Виж аз колко съм жив, колко съм 3D, колко е дишаща картината, която виждаш. Добре, А твоята е плоско, нормално. все едно с паспортно осветление пред тебе. Нормално Нормално ти ти си се разбираш от фотография и никога няма да разбираш нищо от фотография. Нормално ти си с S24 утра. Нормално да е така. Нищо не разбираш от фотография. Като си взема и Ивайло аз Пенев, благодаря ти. утре и аз съм така. Оля, от кога не съм благодарил на никой, който мята? Защо? Силвия, благодаря ти, Силве. Той много ме ядоса. Ядоса ме. Да, картината диша, направо се Любомиро, усеща. обичам те! Направо се усеща така, чак и аромат се усеща на себе. Тази картина съм рисувал аз, между другото. Аз съм художник, не знам дали знаеш също така. Малп Стаско. Или Ивайло само се Пенев. оцветява. Само се Така оцветява че според утре мен. си косури, защото това е автентично изкуство, което аз съм създал. Ние Според мен само си оцветил с темперни боички. Да, отсветил съм другия. Знаете ли, той е оцветил, взел е темперни боички, цак, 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 цак. заснет. Имам видеоклип как я рисувам, целият процес заснет го имам. Ако искаш ще го прати. Прати ми го по телеграм, добре, прати ми го. 7979. Прати ми го по телеграм. Искам да го видя. Galaxy серията съм. Кой е телефон? А52. То се вижда, че си някакъв такъв чупляк. То се вижда. Напротив, много си е добре Аз даже телефона. Адриан, ти сома те благодаря. питам от какъв модел е, значи смятай. Рени Стателва Илето. Тия дърва са мега отско, мене ми са драйфа от тия жълто-оранжеви чамови дърва, от тия пердета, цвят, череша, дърво, изобщо не обичам такива пенсионерски мебели, честно. Ами на мен ми се драйваш от мизохарените тапети, ма нищо не казвах. Но пък само за тях говориш. Те не са моите мезохарни тапети. Аз съм бил на гости в курортна станция, какво ме интересува?
Това да не са моите тапета, тапанар. Ми то да не мислиш, че стаята е моя. То да взема да сменя тапетите ли? Ми как живееш у вас и как да не е твоя? Ми ремонтирай си там. Нали много работиш и рекламираш с Николета Ми Лозанова? да, ще ремонтирам. Не, ми Да, ще ремонтирай си я. Ремонтирай си я. Ще ремонтирам сега цялото Живееш лято. там, Ще пък. ремонтирам. Де да живееш като в Миша, дупка ми си ремонтирай поне едната стая. Ей, сега лятото ще се ремонтирам. Не, Специално ще действай, ремонтирам. айде действай, да видим какво ще направиш. Кой знае пак каква селения ще измислиш. Цяло студио ще направя даже тук. Аз като цяло, подкаст студио. не само, аз съм ходил на курсове по рисуване, как учил съм моден дизайн, как то се влиза, изпита е с рисуване, вие нормални ли сте, как да не съм художник? Аз съм художник и рисувам от дете. Колкото аз съм учил, колкото аз Всички съм видове учил за техники пианист. мога да ви покажа, имам папки, хиляди папки с рисунки. Колкото аз съм учил за пианист. Не ми ще ви покажа папките ми с рисунки, те са тук в гаража между другото. Мога да ви ги покажа. И модните ми скици, натюрморти, акварелни и всякакви моливни техники, с всякакви имам. Ти нали ще да ми изпращаш фотоапарата, с него И ще с снимам. пастели даже имам рисунки, всякакви техники умея. А какво стана с ония фотоапарат? Щеш да ми изпращаш ония фотоапарат, Никона? Никой не ти каза, че ще го изпраща. Казах, че мога да ти го изпратя. Никой няма да ти го пратя. На такова гнусно изчадие като тебе. Всеки може да рисува. Той Неуважително сигурно е към чупен тези, вече, постигнали да. повече от него. Ушат, Добре. ти трябва да си уважителен към хора, постигнали повече от теб. Не може да ми говориш по този начин. Добре. Да, Видим, че ето благодаря. това няма, защото знам, че винаги си бил лицемер. Ти си една лицемерна, селска, входна такава бабичка, която съжда постоянно и говори глупости и интриганства. Никога няма да ти прати апарат. За какво ти пращам апарат? Нали видя къв букук си? Каза, че не си отишъл на часа, прикри се, защото не си искал. Виж къв лицемерен букук си. Пък идваш тук един час, накараш и говори за това, че ще идваш на час. Ами да, исках да дойда, но нямах възможност. Колко си злобно. Исках да дойда, но нямах възможност. Ами го това изча дяволско. Събрал очите, аутиста. Направо съм ги събрал. Събрал очите, видяхте ли какво адово изчадие? Аутист. Добре. Стана нервен, да, той е такова неврозно дете, имаме проблеми с нервите като малко, то се вижда. Неврозен. Добре. Това е такова дете, проблеми с нервите. Той не го виждате като му казва някой неща и почва така да прави. Само да реши му бъркам в мозъка веднага. Никой без Стефи. Майя, благодаря. Още 3 Марви рози. Криси, мерси. Още 3 човека. Играем ли? След малко започва спида. Хайде да се насочи малко към битката. Знаем се до Благодаря ти още 2. Темерен интриганте. Кралицата ми все още една едничка. Да! Лан. Не можахме да го хванем. Хора, Добре. вижте сега, мен не ме притеснява, че този Гохар ще рекламира Кралицата, тука, благодаря ти. Благодаря ти това на Гохар Люксорт, също ще благодаря дойде на тука да Майя, рекламира някакъв на продукт. Адриански. Изобщо не се притеснявам от него като инфлуенсър или като някаква конкуренция. Дразни ме това, че той използва моята трибуна, моите фенове, моята аудитория, хората, които ме харесват, които ми вярват, да рекламират нещо, за което на него му плащат. Това не е окей. Иначе той не ме притеснява като нищо той. Аз знам, че никой няма купи каквото и да рекламира той. Теди, благодаря ти. Теди Любомирова, Рени Стателова. Благодаря ви, патенца. Муа. Не, няма как. Виж сега, не бъркайте изнервен с дразнене. Дразни ме наглостта му. Дразни ме неговата наглост на това грозно тъпо същество, не постигнало нищо в живота си. Не може даже да отиде да редовно да учи образованието си, приписва на изпити, не може да си вземе редовно обучението си и да живее в града, в който учи, не може да си позволи да плаща квартира там, обаче иначе идва тук и се прави на някакъв преуспял инфлуенсър. Чакай малко бе, палю.
Крис, благодаря ти. Той не може да отиде да се изучи, не мога да го изучат тяхните. Пълен паляк. Той трябва да ми целува краката толкова, че още съм го пускал толкова пъти тук да се показва толкова караконджо. Трябва да ми целува нозете денонощно. Че му позволявам толкова хора да го видят, защото другите като го видят и го отместват от екрана. Благодаря ти, Теди! Феноменална си, феноменална! Сложи ли такава форма за лед отзаде, залепили с тиксо на телефона, форма за лед? Вътре пълна следчета. Да. Фука си с телефона си, че камерата му била феноменална, а той целият замазан като с телефон преди 10 години. И телефона му изключва, защото прегрява. A52. Samsung A52 изключва, защото прегрява. Не е изключил, излезна от приложението просто. Айде, аз не виждам това. това. Бък на Той те TikTok. спотя. Този телефон те спотя от тебе, бе, човек. Така грее, че направо те спотя. Изобщо не е топъл в момента. Ти няма ли сложиш климатик вече там при тебе? Имам, ето го тука. Дай да го видим. Не искам. Защо трябва да го показвам? Нали каза да не го рекламирам? Нали 100%. Гарантирам, че е някакъв жълт такъв износен климатик. Дайкин. Дай да го видим, дай да го видим. Дайкин. Не искам. Защо трябва да го показвам? Толкова. Нали каза да не ги рекламирам? Дай да го код толкова. Нали каза да не го рекламирам? Няма да рекламирам. Реклами не правим. Да, няма да правиш масаж, ще блокирам вече за винаги, тапунгер. Сега ще блокирам повече, няма да пусна и пак ще се молиш на колене. Пак ще ходиш да пишеш на всичките, хамстер такъв, мазен. Бай, миле, мерси. Виждаме предето от това само година вече. Да, бе, много, изобщо какъв фотограф, той вижте каква лоша постановка, какъв визионер лош е той, да седне на половин перде, един половин тапет, половин перде и една табла от чам се вижда отдолу една летва. Това може ли човек естети, човек, който иска да се занимава с фотография, да се позиционира по този начин с такъв бекграунд? Това никой не може да стане фотограф, за какъвто той си мечтае да стане. Добре, нищо, че съм бил на курсове, добре. За естетика. Добре, нищо, че съм... някакви лалетик снимал отдолу пръста на лалетата. Вижте колко е прост. Нищо, че съм бил на фотографски курсове, добре. Окей. Той много хора ходят на тия фотографски курсове, но никой от тях не става фотограф. Добре, супер, добре. Всичките добри фотографи, които познавам, никога не са ходили на такива курсове. Петима човека, Люксорт, благодаря, още 3. Така, 3 розички, Бориславски, мерси, още 2. Майя, мерси, още 2. 2. Дабъл. Всичко ще бъде по 2 розички. Нищо не му дайте на того пак. Да я благодаря. Не заслужава това неврозно дете. Не заслужава. Сега всичко е по 2, викам да го изшарим тази битка. Краси, благодаря. Всичко е по 2, играем ли тук отборно? Трябва да играем отборно, обаче всичко е по 2. Дабъл. Дабъл. Марио Шутев, мерси. Адриански, благодаря. Любомирова, дай му дъното на тая мишка умряла. Дай му дъното. Марио Шутев. Йорданка, здравей. Ей, Данак. Тиньо. Рени Стателова, мерси, Рени. Никога не съм бил приятел с Лазар, никога не съм го виждал на живо. Моля ви се, стига глупости. Да пенче, здравей. Не съм бил приятел, лижеше ми газа, когато ми лижи газа, какво да му кажа, освен мерси? Когато някой прави комплименти, какво да му кажете, освен да кажете мерси? Това приятел секунди, всичко е по 2. 7-9. I can make you feel hot. I like this part. Адриански, благодаря ти. Baby, I can make you feel
Бени 119, Бени. Здрасти, Бени. Не, искам да намаля, с това увеличавам. Да бе, тапунгера се продава за 2 душ гела и си мисля, Добре. че аз трябва да се продавам за 2 Добре. душ гела. Тъпо същество от тъпото ти. И продължава, дайки ни майки, не мисля, че дразни. Та пак, Касов защото MD, показваш здрасти. колко си тъп и ефтин, показваш колко си ефтин, рекламираш марки, които изобщо не искат да те чуят и не те познават и не са ти платили. Добре, Колко си добре. прост. И не можеш да Добре, си знаеш нека. колко си прост. Нека, Колко нека. си прост. Нека. Много тъпо Добре. парче си ти. Никога няма да успееш ти в живота. Никога. Никога. Добре, добре. Винаги ще си един бедняк. Винаги. Запомни го. Добре. Добре. Така. Не е мотиватор. Казва, че аз те мотивирам и съм те вдъхновил. Никога не съм се продавал безплатно и ефтино като теб. Никога. Никакъв Добре. мотиватор не можеш да бъдеш ти. Тръгнал да прави той някакви съвети и някакви workshoпове за успех. За какъв успех ще направиш ти успех? Ти си Добре, антиуспех. добре. Ти можеш да научиш хората как да се провалят бе тапак и как Добре. да се продадат ефтино. Добре. Кой ще научи ти Добре. как да се продава и как да се продава скъпо? Ти не можеш да се продадеш ефтино, ти си безплатен. Добре, разбрахме. За 2 душ гела ми се продаваш тук 20 пъти идва тук в моите лайве да ми говориш за тия биотрейд. За Ами 2 за душ това не гела. съм. Да, Ами ще за ти това пратя не 2 съм душ се... гела на Ермес ще ти пратя 2 душ гела по $100 да млъкнеш да ги споменаваш у нея. Ами добре, ти като си... Бати тъпото парче. Ти като си вели гримьор, какво правиш тук в тик? Бати тъпото парче. Няма да ти обяснявам на тебе, бе, нищожно мусарско зло. Какво правя тука? Какво ти искам правя? У нас съм си, какво правя? Ти какво правиш там? Какво правиш ти? Аз съм контент креатор. Нормално да съм тук. Какъв контент креатор? Обаче ти си... Маумно Обаче ти си гримьор. Маумно Обаче креатор ти си си ти. гримьор. Ти си креатор на глупизми по цял ден и на клипове забавно развиващи се. Това си ти. Добре. Да. Маумник. Добре. Какво правя тук? Живея, спа, ям и работя. И Варя, нали знаеш по колко пари на месец? Казвал съм. Това правя. Ти какво правиш там, нищожник? Ядеш от манчета на майка си, на баща си и живееш в тяхната къща. Добре, ще им кажа. Добре. Окей. Тая детска стая с цялата потънала в дървеници. Ще дойда там и ще Да, с това дървеници перде. няма. Ще ти заве главата с това перде като булка и ще таритам главата. Ела, заповядай, ела. Нямам време да занимавам с такива чади като тебе. Ще дойда аз там в тази дупка. Знаеш, Трябва кой да си там върви? с И аз си костюм върви за по Дубай. инфекциозен костюм. Трябва да взема от хей костюм да дойда там. И аз си върви по Дубай, там прави си гримчетата. Кой кред си искам, бе? Да няма да обикалям цял живот в света. Ти ще ми кажеш къде ще ходя. Ти взем да излезеш малко от село, защото не си ходил никъде. Добре. Дебилно Окей. дете такова. Взем малко да излезеш навънка Селендур. Добре. Той сам до лостовете там до блока. Сега излизам. Не ми влизай. Дебилен Селендур. Обиколил съм целия свят, той ще ми каже къде ходя. Вземи ти малко да излезеш, виж как живеят хората. Плъх. Добре. Добре ще. Нарочно го показвам, да го показва. Обещавам ви, че сега ще му панчките гледа и ще му закрия профила много скоро. Няма го гледа вече никой. Той Добре. кръг ще му излезе през газа. Ще ти Добре. излезе през газа ушата, Добре. маймуно. Чудесно. Каракон за ушат. Добре. После пак да се моли да ми лижи газа. Майя, благодаря. Знаете как ми се моли? И ми пише, моля те, отблокирай ме, обичам Добре. те, обожавам те. Адриански, благодаря, трябва да е от друг човек. Ушат. Добре. С шибека ти. Чудесно. Я си пише името Шибек Лазаров. Я си пише Шибек Лазаров името. Сега ще го напиша. Айде, Сега ще го... тук нататък ти ставаш Шибек Лазаров си ти. Така ще си Айде, го напиша. Шибинг. Добре. Айде Шибинг, грозно дете. Трябва Шибинг си- Яков Газа. Благодаря, трябва. Те е в долната проститутка от OnlyFans. Дърта си на 70 години ти късат халката. Газът е широк, колкото капачка на буркан на компот. Като гърло Ще на ти компот пратя- е газа. Ще ти пратя снимки в Телеграм да видиш. Няма какво ми праща, те са ми пращали, когато е отпусната дупката стои отворена нон-стоп, не може да се затвори. Аз ще ти пратя други. Ще ти пратя други. Няма какво Такива да дет не праща. са излезли. Нали ми пратиха на Барбуков гаджето 70 годишния? Дет те е поръчвал.
Нали ми прати? Който Барбуков и той е за известност тук. Който Барбуков и той е за известност тук и Нали казва ми някакви пратиха, факти, които са без Нали доказателства. ми пратиха ми. Дето по 70, Ма 70 нека- годишни дядки се е без за пари с 70 годишни дядки. Окачи си го, знаеш ли какво? Окачи си го е там на стената, и там на картината си го окачи и е така си мъглетки вечерно време. и си пречки. Дядото на Барбуков. Само, че Барбуков, като беше него, беше на 50 години, пък сега той е на 70. 70 годишен Такива- дядка го пълни газа. С такива дядки не ме замесвай. Знам, че ти си падаш по тях, но аз нямам нищо общо с тях, така че не ме замесвай с тях. Но нали ми разказаха, обичаш. бе, 4 часа съм му правил свирки да му дигаш кура, че не може да му стане, да може да е Добре. без мекия кошок. 4 Добре, часа лапаш. супер, добре. Добре. За Добре. 150 лея. Ужас. Добре, тия снимки, що не ми ги изпратиш да ги видя? Ма кой си ти я ти пращам, бе, гарсон? Кой си ти? Иконома ми. Ма нали ми Кой? викаш? Шибек, Добре, нали Шибек ми викаш, че Лазаров. са мои? Шибек Лазаров, кой си ти? Докажи ми, че тези снимки До са там мои. ще душа за това Докажи ми, че плетено тези перде. снимки са мои. Ще душа с това Какво? плетено перде, Шибек Лазаров. Ще дойда там и ще ти изкрия Добре. грозния факфейс. И аз Добре, искам да заповядай. мусна пердето. И аз си мусля така главата отзаде зад пердето и така излъчвай. Влез зад пердето, да не те гледам. Не, благодаря. Шибек не. Лазаров. Благодаря ти, ма не. Ами ще видиш, че Виж, аз ще ги голяма сваля тези гледаемост. пердети. Ако влезеш зад пердето, ти обещавам, че ще се увеличи твоята гледаемост. Влез Виж, за аз малко се- зад пердето да видиш. Аз ще ги махна тези пердети, ще ги изпрата по еконт. Ще ги прати по еконт, Къде ми обещавам. пратиш по аконт, бе? Къде имаш ли ми адреса? Шибек Лазунов. Шибек Да, Лазаров. имам ти адреса. Да, Ти бе имам ти Лазаров. адреса, ще ги... Не, имаш Ще другия ги пратя път. Ай, по кажи го аконт. като имаш. Позволявам ти да го кажеш, кажи ми го. Ще го прата по еконт. Ще го Кажи пратя по там, еконт. позволявам ти ми да дадеш адреса тук в лайв. До Кажи офис ще ти адреса го ми. пратя. До офис ще ти го пратя. До офис ще ти Пак го и до пратя. офис не може да ми го пратиш. Никъде не може да ми го пратиш. Мога да ти го пратя. Георги, благодаря. Може другия път. Добре. Добре. Къде живееш да очи на чупе канчето и на тебе и на целият ти там изгостирал маймунски род. Добре. Ще ти пратя адрес, ти заповядай. Ма да дойдеш Ясно ли съм... сега, вярно ли, че майка ти е правила секс с орангутан и се родил ти? Адриан, моля да не намесваш такива неща, да не Вярно намесваш ли, че баща ти е маймуна? Маймуна орангутан е баща ти, майка ти е забременяла от него и се пръкна от ти. Внимавай кой намесваш, да не намеса аз други хора. Внимавам. Да не ти пусна аз някой дело. Внимавай. Внимавай. Айде да ви пуснеш. Внимавай. Защото баща ти е маймуна от зоопарка и майка ти е ходила на зоопарка и влезна в клетките за малко. Затова е. Защото ти пусна такова дело, че всичките ти гримови и всичката ти покъшнина ще притежавам аз. Айде, давай. Кажи сега, вярно ли, че Абсолютно. майка ти е влизала редовно в клетките на маймуните, като ходи на зоопарк? Кажи. Вярно ли, че вече Шибек- почваш да си Шибек измислиш Лазаров. разни неща? Шибек Разни Лазаров, неща за гледане. не само визията ти е като маймуна е, и мозъкът ти е колкото на орангутан. Само, че TikTok не е Вибрадър пиленце. Дано те вземат също пак. толкова. Също съм най-добрият тук, както бях във Вибрадър. И най-гледания. Дано те вземат пак. Същото е. Дано те Същото вземат пак. е. Дано те Абсолютно вземат същото е. пак. Пак съм Дано те вземат най-оборотния. пак. Дано Да. те А вземат ти нито пак. в TikTok си успешен, нито някой ще влезеш във Вибрадър. Това е истината. Дано те вземат пак в Вибрадър. Дано те Сори. вземат. Ангелов, никой не ме е взимал. Аз ли съм когато реша. Теди Любомирова, аз имам перманентна покана. Аз имам перманентна добре. покана за всички Чудесно. реалиста. Чудесно. Добре. Аз когато Радвам реша. Аз когато реша се появявам в TikTok. Аз не съм тук като тебе. Ако не са появени, мога да си изкарам храната. Не можеш да си изкараш 20 долара, да си Радвам платиш се. храната в хладилника. Аз се Радвам появявам се. където реши и когато реша. Само да ти кажа. Добре. Теди, благодаря Добре. ти, Тединка. Искам, понеже забравям да споменам, искам да благодаря на Ангелов. Ангелов, добре е дошъл. Теди Любомирова, Барби Криси, Мария, Ембалева, тук има едно именце, което не мога да прочита, защото е някакво лого. Васил Васил. Окей, мерси. Георги Юзър, Ванина, благодаря. Сори, забравям. Малко съм отвикнал, не съм се пускал пак. Колко стана вече? 5-6 дни. И преди това знаете, че имах една пауза от почти месец. Малко съм отвикнал да споменавам гифтарите.
Ема такива сега, като ми светне анимация, като ми пуснете анимационен гиф, няма как да не ви спомена, защото той ми се закрива екрана, така че... Той е мазохист, кеф си, като го виждате, му е хубаво. Аз не го обиждам, не му е хубаво, защото той много ми трепери да не спра да го пусна, пък аз му казах, че го блокирам, не му е хубаво. Не. Селфи в колата. Треперят ми ръцете. Не му е хубаво. Не му Малко е. такова беше. Малко такова беше Точно изказването. нищо не му е хубаво, защото е... Какво да му е хубаво в този скапан живот, дед го има? Fusion не знам вече какво да кажа. Наврян там при майка си, баща си с толкова лимитации. Не мисля, че му е хубаво и му е лесно. Да, наврян съм. На долния етаж живея сам. 6 стаи. Сам живея, имам двор. Всичко имам. Всичко, от което имам нужда, го имам. Браво. И никога не ми е липсвало. Да, Браво. докато ти си затворен в Хасково в една панелка. И това е. И до там. Нали, патенци? Да, Не, къде, като да си къде, го кажеш. къде ми влиза затворен, само не можах да разбера. Аз обикалям постоянно и целият свят съм обиколил затворен. Добре. Не е като в къща. Нали? Да имаш басейн. Бонак, ние имаме къщи на градската градина тук, бе. С 350 Добре. квадратни метра, 350 Добре. квадратни къщи и още един декар двор. Добре. Ли си? Ами, Що не на, си Любен го- Каравел, на улица Любен Каравел 16, цяла къща на най-аристократичното място в Хасково, в градската градина. Имаме Добре, къща. що не се пускаш от тази къща на лайв, примерно? Защото тя е необитаема, какво да прави в тази къща? И не е Ами моя. обитава я. Ми да, не е Обитава още я. моя, като стане моя, мога да я ремонтираме и да се пускаме оттам. Има време. Всичките ми роднини са още живи. Без баща ми. Ще Супер. стане моя сигурно, спокойно. Добре, добре. Не се притеснявайте за моите имоти. Не се притеснявайте за моите имоти. Виж ти къде живееш. Ти вземи напред един ремонт, дете 5-10 хиляди лея. Не дей да мислиш за къщи и за имоти, ами вземи едно нормално нещо, едно пердесмени деца ви къдете 100 лея вземи с мен. Добре, добре, добре. Ще го смениме. Може ли с Ще толкова го смениме. Еми да, мизерио. Вземи Ти добре, си едно перде, купи си едно ново легло. Добре, че не си видял другите стаи. Ако видиш другите стаи, ще паднеш, ама добре, че не си ги видял тях. Айде, дай да ги видим. Ай, искаш да кажеш, че живееш някакъв лукс ли? Да, Да. Само тази стая си оставил така. само тази стая е такава, защото беше склад. Ага, ай ти се пускаш там от склада. И аз тук не спа на това легло, в което съм в момента, аз не спа на него. Сигурно, да. Така че не ме То самия притеснява. факт, че обясняваш, че не спиш на това легло, показва, че точно на него спиш. Напротив, спа си Аз горе. къде ще ми дойде на акъл да кажа, че не спа на това легло. Явно точно спиш и затова го казваш. Виж сега, Милица, Добре. не забравяй, че съм учил психология също. Не ми обясняй, моля се на мен. Самия факт, че казваш, аз не спа на това легло, вече Едно показваш, Томов. че точно за него спиш. Томов, благодаря ти. Къде ще ми дойде на мен на акъла, да седя и казва на някакво легло, да кажа, че не спа на това легло. Една розичка още хванахме го, сега всичко ще е по 2D. Благодаря ти, Нели, мерси. Така, Теди, мерси, всичко Колко е е по тъп, 2D. бе, вижте колко е тъп. Дабъл. Всичко ни е по Опака 2. се мъчи на мен да ми философства и на мен да ми говори лъжи. Ди1, Томов, благодаря ти. Винаги мога да изоблича твоята лъжа. Толкова си прозрачен и лесно смилаем. Добре, супер. Радвам се за което. Даринче. Дарина, благодаря. Рени, всичко е подвежено, дигнеме ли? Теди Любомирова with the money gun! Даринче, благодаря ти. Диджей Томов. Ди1 Томов, благодаря. Вика, и да знаеш, вика, не спя на това легло, вика. Ами не спя си горе. Девек точно на това легло, че спи. Спя си горе на лукса, патенце. Да. О, Горе на лукса криеш лукса и се пусна в този обор, така ли? Да. Ивайло Пенев. Ау. Точно там Джемалски си спинкаш, здравей. пишат всички. Точно там си спинкаш. Така, благодаря на Ди1 Томов, И ти духа, Нивчето, и на 100% Майя, на от абсолютно тая всички, стара които дограмата помогнах тука. тук. Благодаря ви. И Както там каза седиш на той, това легло, Еваля. духа до грамата, да знаеш, че под прозорец легло не се слага. Който го е сложил Добре. това легло, там е много тъп. Добре, добре. Под прозорец легло не се слага, да знаеш.
Добре, Да добре. почнеш да ремонтираш и ти дам съвети какво да направиш от майка ти и баща ти явно и те са тъпи като тебе. Добре. Теди, Да. благодаря ти, че... Моля да Духа не ли ги ти от тази намесваш. стара дограма там? Духа ли ти от прозореца като спиш? Не, тя е нова дограмата, между другото. Сега това лято я сложиха. Нова. Добре, сменихте ли най-накрая? Ивана, много- благодаря ти. Много късно сте я сменили. Да, аз я платих. Браво, много късно сте Тати, я сменили. здравей. Така, първо се започва с най-наужащите ремонти. Така е. До година Чакайте. две ще смените и леглото. Няма страшно. Малко по малко. Да, по-до Тази година, година пердето, другата година леглото. по-до година ще сменим тук пода и така, година за година ние го караме, да. Да, Абсолютно. вижте колко е тъп. Викам, духа ли ти? Аз бе, да бе, то, вие го разбрахте. Аз викам, духа ли ти като спиш там? Той вика, не. Пък ще спи там. Я питай, я го питай, кой позволи килата, кой е Викам, килата? духа ли ти като спиш там? И той вика, не, защо ми тук сменихме до грамата. Ми да, дай ми фантома. Това е много тъпо парче, хора, аз винаги мога да го завъртя. Добре, можем ли Винаги тия мога точки да ги го завъртя. обърнем? 1000 точки, Винаги примерно. мога да го завъртя. 1000 точки, този примерно, ни глупак. трябва, за да можем да ги И ти се обърнем, благодаря. ако успеем. Муа. Ще се радвам, ако успеем. Мемо, здравей. Ма то му се вижда възглавницата и възглавницата по средата е жълта. То се вижда. Аз се видях одеве. Къде е възглавницата? Това не е възглавница, това е Юрган, който се седи тук. Защо стои там този орган? Защо стои това неизползваемо легло? Защото го постилам на него. Постилам го на него. Ти като тогава конвертюра го постилам. ползваш този болничен орган на листа. Ти на жълти листа, като в болница. Да, виж какъв е хубав. Уникален дизайн. Да, такъв хасе от Rainforest памук най-ефтиния, 32 лева комплект. Детка пише ти жули кожата и се потиш. Абсолютно. Не знам, но трябва да смениш телефона, защото този е твой телефон A52 много грейта поти целия. Това не е за лайф предназначен този телефон. Да знаеш. Добре, добре, Тя и вентилацията на тези ефтините са много лоши. добре. Такъв голям инфлуенсър си, толкова си успешен, работиш с Николета Лозанова, казваш, ми купи си един хубав телефон. Борянка, здравей, Това ти е Борянка. работата все пак, бая пари изкарваш ти от твоето инфлуенсване. Ще си купя. Ще си Айде, не може такова нещо, твърдиш, че си такъв голям инфлуенсър и мотивейтър, а пък в същото време нямаш един телефон, де цели Защото си ти ядосал трябва. деве за едни продукти, дето показвах тук на Ларош Посей на Билтрейд. Борянка, здравей. Благодаря те. Първо климатик, после телефон. Първо до грамата, хора, защото той е била някаква дърта до грама, улющена цялата, той е духал там, като спи. То оттам му е продуха на главата и е настинал. Вижте, че му е премръзнал мозък, има Здрасти, Борянка. Това е страда от милингит и мозъка му е простуден. Не виждате ли? Абсолютно. Тя се Абсолютно. обяснявам, всичко тръгва от този прозорец. Там е спал на течение. Добре, добре. Разбрахме. Спава на течение детето. Гледайте родителите какво съм причинили, сложен му леглото под прозорец. Мариан Там Цветанов, пък здравей. лятото, като пекне слънце, какво става? Става супер. Климатика като го пусне, става супер. Ивана, здравей. Виж тук какво пише, че на Николета Лозанова може само като паркира някъде да стоиш прав до колата, да й пазиш колата. Добре, добре. Теди, Това благодаря. може да направиш на Николета Лозанова. Да стоиш там до колата Ще извънна утре и ще й кажа, добре, ще извънна и утре. да й пазиш колата. Да е по-такъв приемлив час, че тя си има и Лозанова дете. мога да извън нас, ти надали имаш номера. Добре, не, аз си партнирам. Не, аз си партнирам с нея, нямам и номера, не. 100% и нямаш номер, Добре. убеден съм. Изобщо Окей. тя не ти се обадила, че са се обадили от NL Beauty. Звъняли се и на мен. Въпреки, че познавам, не ми се обадила тя, а ми се обадиха от NL Beauty. Тя ми се обади, на мен лично тя ми се обади. Ако Лъжа. Добре, искам да я питаш. Искам да я питаш. Ами много непрофесионално тогава. Теди Петкова, благодаря ти. Много непрофесионално, ако това е вярно, но не вярвам, защото все пак тя е професионалист и не би си го позволила. Абсолютно лъжа, че се обади. Никога няма да се обади тя по телефона. Никога. Добре, окей. За професионален въпрос никога няма да се обади. Ако е за нещо лично, да, може да звънне, но ако е нещо свързано с работа, никога няма да се обади тя. Добре, вярвай. Много му Честно. елементарен речник. Ами какъв да е?
какъв да вие виждате бекграунда какъв. То Семейният му бекграунд е явно зле. бекграунда не определя речника. Как да ни определя? Така, Образованието, семейството ти точно това го определя. Борянка, мерси, още 6 рози. Да, ето тук ми дават идея да кажеш последните 2 цифри от номера, ако не лъжеш. Няма да ги кажа. Няма да ги кажа, защото Много хубава идея дават тук. Никита, благодаря. Аз мога да сваря, ще ви покажа снимка от Няма да ги кажа, защото не ги знам. цифри от нейния номер, ще оставя само последните 2. Няма как да ги кажа, защото не ги знам наизуст. И за да ги видя в момента, трябва да забия. Ти имаш 2 телефона, не дай да лъжиш. Нямам 2 телефона, имам един телефон, този с който снимам лайв. Втори телефон аз нямам. Това още държи в ръката, вижте колко е кютясало е забил, още държи в ръката този крем. Неврозното. Да. Неврозното държеше до сега този крем в ръката. Да, направо го пищисах целия. Пищисах Да, го. Изкълчах го целия направо. Всичко е по 2. Не е проблем да излезе за 1 секунда и да види номера. Давайте ми наистина между другото такива идеи, защото аз в момента не мисля в тая насока. Ебем на вноски, благодаря, всичко е по 2. Виж какво ти казват тук, да излезе за 1 секунда и да видиш номера. Ма аз не искам да излизам, Боби, благодаря ти. Защото нямаш телефона, бе лъжец, нямаш Ще телефона. ти го пратя целият номер в Телеграм. Караш и така на лъжи. Добре, ще ти го пратя в Телеграм. Не, да ми го пратиш, няма да го пратиш, аз знам. Не, ще го пратя. И ще пратиш номер, който е фалшив, а искам тук хората да разберат, че лъжеш. Тук Ще ти го пратя. Ама чакай, Мишка умряла. Тук пред хората ти казваш, че я познаваш, докажи сега пред хората. Ма няма, аз ще пратя целият номер. Николета Лозанова ти е звъняла, покажи тогава, докажи. Аз ще ти изпратя целият номер. Става смешен иначе. Аз ще ти изпратя целият номер на Viber, но утре да не се Няма какво да ми изпратиш, аз пък ти казвам, че Добре. NL Beauty ми се обаждаха също, на мене ми се обаждаше човек, Добре. който се отговаря за рекламата, Добре. не ми се обади тя при положение, че се Добре. продаваме. Добре. Да. Благодаря. Добре, чудесно. Тя първото, което Боби, е благодаря. не е заради се обади тя, само да ти кажа. Боби, благодаря ти. Глупак. Добре, чудесно. Други хора се занимават с менеджмента на тази фирма. Добре. Аз знам, че лъжеш, ма нека да видят и хората, че лъжеш. Добре, нека лъжа. Добре, нека да е Добре, така. другото, което е само да те попитам това, че Николета Лозанова да ти се обади. Само да благодаря на хората, ще изчакаш Ма една нещо секунда. престижно ли е да Така, ти звънне Боби, известна Тим, личност? Спартак, благодаря ти. Вана, благодаря. Майя, Боряна и на всички, които са цъкали. Ще се радвам да последвате Боби, Тим, Спартак, горе при нас на първо място. Бобка, Не да се благодаря. мазнеш, мазняк. Слушам сега. Губиш, не да се мазнеш. Когато печелиш, тогава благодари. Губиш. Аз им благодаря въпреки всичко. Те не са длъжни Не, да благодариш им, благодарят. защото искаш да те гифтя, парцал, лъжлив. Не, Затова те им не са- благодариш, това е истината, защото Ма- искаш пари от тях. Ма те не са длъжни. Те не са Убеден длъжни съм, че да даже дадат им се дразниш. Убеден съм, че даже им се дразниш, че не можеш да вземеш битка. Не дей да лъжеш. Напротив. Не дей да Напротив. лъжеш. Не, напротив. Ако се дразни, ще да им кажа Гей. веднага. Не дей да лъжеш. Не дей. Добре, добре. Добре. Мазен гей. Не дей да лъжеш. Не дей. Една плюнка, какво толкова? Вижте колко е бе. Той Александър, смята, че здравей. нещо престижно. Добре, ще цъкнем ли Не, всички по Николета екрана 3 пъти да се Лозанова, опитаме изобщо вече да някой го бием, че ми известен писна да му се вече този обади. диалог. Вече от 2 часа само с него тук седи само диалози водим и монолози. Някой ще се опита ли поне Аз сега почва да проси и да моли. Почва да проси и да моли. Това е най-лошото. Да поздравяваш гифтарите и да им благодариш. Не защото наистина си благодарен, а за да ги точиш. За да просиш и за да ти дават. Ивайло Пене, благодаря ти. Тединка, благодаря. Оня ден каза, че спи с момчета. Той да не ни каже, че спи с момчета, се едно ние не знаем. Ние го знаем, че е педерат. Натаниела? Благодаря. Всичко е по 2. Сега ще се опитаме ли вече да играем поне да се случи нещо, що му се вика. Хощи, благодаря ти. Мариче, благодаря. Мариче, мерси, душичко. Марто, благодаря ти. Марто, мерси. Всичко е по 2. Ще се опитаме ли да На 70 години дядо имаме снимки как спи с 70 годишен дядо. Какви момчета? Падал си по момчета. Той по момчета може да си пада,
но спи с дядовци. 7979. Рени Стателова! Благодаря ви. Кой метна тези обръщащи точки? Не, ще загубиме ли? Няма да даваме победа, нали? Тук играят там. Глупаците, подведени от това, че им лижи газа и че им вика мерси, играят. Вижте колко спрял народ сме ние, колко спрял. Да се гордеем, най-голямото му постижение, за което той се похвали, че Николета Лозанова била звънно. Представете ли си колко спрял нереализиран гей? Може ли си представите? Или накрая да ги снайпнем, примерно. Вече ми писна наистина хора, камви от часа вече. Имало го на хайлайт в Инстаграм на Николета. Защото ми писна, Галя, вече. Писна ми. Едно и същото деве говоря, то ма заболя устата, човек. Хоще, благодаря. Невероятно постижение. Просто аз съм... че Николета му звъннала или че го пуснала на хайлайт. Това му е най-великото нещо в живота, най-голямото постижение. Да. Колко нереализиран гей. Тъпо парче. Каквото тъпо парче. Да се фука с това, че някой ти е звъннал. Леле, господички, божички, да се прекръста от чапката почвам. За толкова да си глупав. Той само това показва какво е нивото му. Само това. Да. Фен. Ти винаги ще бъдеш фен. Никога няма бъдеш идол. Миглена, благодаря ти. Затова, когато се появи един идол като мен, ти автоматично ми ставаш фен. Затова. Ти не си роден просто за идол, разбираш, ти си роден да бъдеш фенче. Добре, чудесно. Чудесно. Хора, една минута ще се опитаме ли да играем? Чудесно, това е истината. Ще се опитаме ли са една минута да играем мазна лелка? Аз му го казах 1000 пъти. Мариче, благодаря, добре да се опитаме само да ги биеме тази битка. Вече ми писна, наистина ви казвам. Миглена, благодаря. Николета, благодаря. Отборна игра, отборно. За което много ви благодаря. Даже сега ще ги последвам всичките тук, които ми помагат. Маричето си я следвам. Николета си я последвам. Галя си я следвам. Миглена сега ще последваме. Дея, ще последвам всички, ще ви последвам. Те ще напънат там Ивана, Майя. Добре, 20 секунди, опитваме се да играем, аз ви последвам между другото в момента. Играйте за тази шибек. Имат ръкавици там, оттатък, сега ще стане белят. Айде педалчета. Сега вече ще стане белят. Няма да успеем, защото там имат ръкавици. Няма да успеем. Каквото и да правим, сколкото и точки да дигнем, няма да успеем. Зоя, благодаря. Ивайло Пенев. Това е положението. Мерси. По-хубаво да не играем, защото видяхте, че няма да успеем. Няма да успеем, с тези дърти стартовки педали там, какво ще успееш? Кой ще успее? Ще успеят тези дърти дявци, дете шибат ли? Я бяга от тук да си стискат пенсиите и да мълчат. Да не си късат парите по тебе, това е грешка. Ти си едно дебилно дете. С лице на възрастен обаче. Набръчкан си. Шибек Лазаров. Марто, благодаря ти. Мария, благодаря. Боби, Тим, Спартак, Николета, Галя. Габинка! Радвам се да те видя. Мозък на дете, лице на дъртак. Това е той. Представям се още 2-3 години, като се амортизира тотално вече. Как ще изглежда? Малката, мерси. Габинка, радвам се да те видя. Ще има ли прозорчета тази вечер? Вече ще се съберем ли? Казвам ви, чакам ви точно 10 минути след лайфа да се съберем на прозорци, евентуално. Не знам, бива ли, не бива ли да бъдем на прозорци, дали е правилно, но искам да ви видя вече най-накрая, да ви чуя. Да отворим прозорчета после. Айде още една битка само, тая последна битка го махаме наистина, да му затвърдиме, защото аз съм играл 200 игри най-малко с него и той няма нито една победа. Пак да го биеме. Айде. Топът, тая битка мисля, че е наш ред вече. Мислиш, ама това няма да се случи в този живот. Добре. Тук се случи голям прас. Това ще бъде нещо някакво такова, как да кажа, случайност. Нека да видим, Марто, мен ще ми е много интересно, аз затова искам. На мен ще ми е много интересно каква ще му е реакцията, разбираш? Аз затова искам. Назарче, благодаря ти. Мога да като знам колко имам в банковите сметки и кой съм аз, и какво притежавам, и колко съм успешен, и колко съм тъмътлив. Това реакция мога да един маймун, като ме загаси. Те тук всякакви мангали, селени са Галче, благодаря ти. Галче, Назарче, благодаря. Галчето, Назар, благодаря ви. Галчето топ. Галчето просто е топ.
Галя Павлова, Назар, благодаря ви. Сега ще се радваме, ако имаме спит, да можем да го фонеме. Ако имаме спит, не знам дали ще ме галя. Мазньочеството от благодарността, как си личат двете, нали? Когато си просто мазен, без да влагаш нищо в това, и когато си наистина благодарен от сърце на някой. Аз съм благодарен от сърце на хората. Много личи. Габинка, благодаря ти. Той просто машинално. Благодаря, Габи. Добре, машинално, добре. Машинално, нека е. Щом ти си казал така, нека така е. Много чете от някъде, то просто личи. Няма човек, който толкова добре да изиграе благодарност. Това е най-трудното нещо за игра. Най-трудното. Аз като такъв добър актьор, това е най-трудното нещо, ви казвам, да изиграеш благодарност. И от велики актьори съм го чувал, между другото, да го казват. Супер. Алекс Валев, Джиджи, Даниел, благодаря. Благодаря, че ме подкрепяте точно когато той Мишок, той Шибек Лазаров се опитва да ми се надига, защото знаете, че няма да позволим тази последна битка с ушатия той да се надига. Рени Стателова. Герганче, здравей. Ренинка. Добре, опитваме се да играем отборно, 199 човека сме, опитваме се да играем отборно и да го биеме. Нана. Да, не знам вече хора какво да кажа, каквото и да кажа, то вече ще... По-добре нищо не казвайте пак, защото нищо, което казваш, не носи информация и не е забавно, така че по-добре нищо не казвай. Безмислено е. Само си правиш упражнение на устата, нито интересни неща казваш, нито забавни. Добре. Поучителни. Да. Добре. Всичко, което казваш, един мега булшит. То с такъв нелеп образ като теб, какво да се каже, то си е така. Нелеп образ, пък не спираш да ми пише всеки ден по всички социални мрежи. Направо всеки ден си пише, всеки ден. Съставането и... Аз те блокирах, къде да пишеш, като те блокирах преди 2 седмици. То ти с толкова досаден. За кой играеш? Какво? За кой играеш тоя? Така. Той ми се моли всеки път да играе. Рени Стателова да играе с мен. Има, защото това са заслепени хора, Марто. Това са хора, които са дето пита, иска да играе с мен, няма как и умозаслепени. Да, най-мисля, ще го макна, защото много ефирно време му дадах на този пошикотак. Но този Шибек Лазаров много време му дадаха, той не заслужава, няма никакви качества. 40 секунди до края. Рени Стателова, благодаря ти. Ивайло Пенев, благодаря. Дими, опитваме сама. И да бием и да спечелим, ние знаем кои сме. Така че Ивайло Пенев, благодаря. Искал да види моята реакция. Вижте колко злобно гнусно същество, как се опитва да провокира. Така, цъкаме всички по екрана и само газ. Само газ. Искам да се опитаме тази битка да я спечелим. За това, че просто се наслади на битката, искал да спечелиш. Ще те блокират веднага, ще ме. 10 секунди ще се опитаме ли да играем от... Иска да спечели, за да ме накара аз се почувствам зле. Няма да ме накара да се почувствам зле и да загубя. Това е. Трябваше. Теди Любомирова. Трябваше да го оставим да спечели един път то Гносар, за да види, че пак не ми пука и пак съм номер 1. Той си мисли, че щяло нещо да ме накара да се чувствам зле. Било му интересна моята реакция. Вижте колко злобен човек. Не иска да спечели заради него, заради неговите хора, заради победата. Искал да спечели, за да види как на мен ми става нещо гадно. Изчезва, тук не ми праща друга покана. Изчезвай. Изчезвай. Моля, имаш ли финални думи? Дай последна. Добре, дай последна игра. Финални думи. Дай последна игра. Казах, дай последна игра. Няма да има друга игра. Имаш ли други финални думи? Защо? Защо да няма друга игра? Страх ли те? Няма да има друга игра. Ама играй. Скрутен и тъп за това. Отговорих ли на въпроса? Добре, ето аз ти се извинявам. Айде, дай още една игра да играем. Не желая да го играем. Айде, дай, ще поздравя твоите хора. Ако играят твоите хора... тази последната игра... Кой да ги поздравиш моите хора? Той никой не ти гледа лайфа. Те те гледат в момента, блокирани от мен хора. Заради мен те гледат в момента. Добре, дай още една игра да видим. Не желаем да ги поздравим. Последна игра сам си тръгна. Ето каза. Теди Любомирова казва, че не желая да поздравяваш и да те махам. Добре, сам си тръгна. Не го казвам, сигурно не знам. Сам си тръгвам. Казах, че не ми праща едно след друго неврозно дете. Не ми праща едно след друго като луд покани, не мога да излезна. Махни се. Напусни. Сам си тръгвам, казах. Правиме битка, сам си тръгвам. Напусни играта, ти казах. Много си прост. Махни се от тук, ти казах, бе. Няма, казах ти последна битка.
Найде, да видим. Айде Колко да са видим. тъпнали, пак ще изключат, а пак. Какво? Ще ми вземе победите. Мръсен тапак. Какво светлината нещо е нестабилно. Махна го. Той какво си мисли, че като загубя натрупаните победи, гносар, едно след друго пуска. Имаше 200 зрителя, но сега вече няма да има. Сега с малко ще му паднат и повече никога няма.